Не, Земята не е парче скала, което се рее в космоса. Разбирането на много от вас за плоската Земя е напълно изкривено от фалшивите снимки, които качват и ви показват. И не може да паднете от ръба, нито пък световният океан се излива в космоса. Цялата тази информация се качва, за да ви отдалечава от истината. Много малко са хората, които наистина знаят какво има отвъд ледените стени. Ако ние наистина сме планета, тя би била изглеждала точно така. И ние не живеем на цялата й повърхност. Ние живеем в малък кръг, обграден от ледена стена, който задържа световния океан на едно ниво. Ето го и модела на плоската Земя. И да, има ледена стена, която ни обгражда. Ето ви и видео. Изгледайте го внимателно. Сега много от вас ще кажат как не се топи тази ледена стена, нали Слънцето е тук на Земята, то ще изгори всичко. Не може да разтопи ледената стена, защото не достига достатъчно топлина. Слънцето се движи между външния червен кръг, който е тропика на Козирога, и вътрешния червен кръг, който е тропика на Рака. И не достига достатъчно топлина до ледената стена, както и до центъра, където са Гренландия, Сибир и Аляска. Когато Слънцето достигне външния червен кръг, който е тропика на Козирога и което е на път да се случи, то тогава настъпва зима за Европа, Азия, Северна Америка и северната част на Африка. Когато обаче Слънцето достигне вътрешния червен кръг, който е тропика на Рака, наблюдаваме лято в Европа, Азия, Северна Америка и северната част на Африка. И съответно зима за Южна Африка, Южна Америка и Австралия. Също така, когато Слънцето достигне вътрешната си крайна точка, наблюдаваме 24 часа дневна светлина в Гренландия, Аляска, Норвегия, Исландия, Сибир. Ето как изглежда 24 часа дневна светлина на плоската Земя.